Днес внасяме подписката, което за краткото време успяхме да съберем над 5000 подписа за националната гражданска инициатива Майки срещу войната. Над 22 града се включиха в шествие за мира, които също съдействаха организаторите и събираха подписи. Ще бъдат внесени в Народното събрание, в президентството и в Министерски съвет, като целта ни е да покажем на правителство, на управляващи, на народни представители, че трябва да чуят и страната на хората и че ние не желаем България да бъде въвлечена във военни конфликти и всъщност искаме преговори за мир. Ами доколкото получаваме сигнали от Министерски съвет, това, което се изискваше от тях, е да дадат някакво предложение за въоръжаване, което могат да отпуснат. Всъщност разбираме, че това предложение е засекретено, не става ясно какво се изпраща и в крайна сметка нашата тревожност остава. Ние искаме просто да чрез натиск, нали, от гражданите в крайна сметка да се вземат едни разумни решения. Време е политиците да се държат като политици, а не да обслужват чужди интереси и да угаждат на този или онзи. Както виждате, не ни приеха в Шенген. Искам да добавя, че предложението, което беше направено от правителството и специално от Министерство на отбраната, включва не само предоставяне на оръжие, а включва и предоставяне на жива сила, като в момента ние нямаме информация каква точно жива сила и оръжие ще бъде предоставено, като освен това всъщност се оказаха неверни твърденията, че срещу това оръжие ще ни бъде дадено друго. Всъщност ние даряваме оръжие, но за сметка на това не получаваме нищо. Всъщност не знаем и точно какво се има предвид под военна помощ, защото военна помощ това включва и предоставяне на жива сила на млади мъже, на наши войници, на наши братя, на наши бащи, децата ни, синовете ни, и всъщност ние не искаме това да се случва. Информацията, разбира се, е засекретена много удобно и всъщност ние сме точно против това, против това да се изпраща жива сила и оръжие и да се включваме активно в една война, която за нас е чужда. Ние имаме вече опита с Косово, имаме опита за участието в тъй наречените мироопазващи сили и от това бяха върнати ковчези в България. Ние не искаме отново да получаваме за сметка на нашата помощ ковчези.